Здравейте, земляни! Господ здраве да ви дава. Защо съм в такава брада ли? Защото Господ ни е направил съвършени и ние не трябва да преправяме нашата красота с разни прически и татуировки, защото по този начин обиждаме Господ. Едва ли не, че ние сме по-прецизни от Него. Няма как да стане това. Това си е чиста обида спрямо Господ. Така че въздържайте се от пръсначите. А колкото до това, къде съм бил до сега, бях в ареста. Една разследваща полицейка и една прокурорка, млади и красиви, направиха всичко възможно аз да влеза в ареста. Та не мога да говоря с никой, защото ми взеха телефона, контактите, YouTube, не знам си какво си, меча, пистолета, договора за наем. Обясниха на моите комши колко голям престъпник съм, после ги викнаха 3 пъти в районното, за да потвърдят, че съм невероятен престъпник. Така, и ме обвиниха за чупването на някакъв прозорец за 20 лева, а на всичкото отгоре прокурорката ми написала, че съм имал и други досъдебни производства при същата полицейка. А пък аз не знам за това. Значи телефона ми е заключен, те не могат да го отключат. Всеки, който е имал iPhone, знае, че iPhone не се отключва. Няма как да го отключат. Аз им предлагах да го отключат и да ми го върнат, или поне да си взема контакти и така нататък. Така, договора ми за наем е във второ районно управление. Между другото, назначиха ми адвокат Калин Исаев от Люлин, блок 409 вход Б. Изхвърлих му телефона, ще го намеря, ще ви го дам. Искам да го питате той как можа за 60 няколко години да не разбере, че адвоката трябва да защитава клиента си, а не прокурора и полицая. А то демонстрира някакво невероятно самочувствие, че е намерил ниша да работи вместо за своите какво беше там? Своите клиенти да работи за районното прокурора и съдията. Това ако не е трагедия, пичове, аз съм трамвай. Между другото, искам да ви кажа, че на този адвокат служебен Калин Исаев съм му обещал да му се вземе дипломата, не дипломата, разрешителното за адвокат и ще го прата в Англия за да бере ягоди заедно с полицейката и прокурорка. Обаче, вчера му се ни страхотна мисъл. Викам, тия двете жени са красиви, а пък аз съм як, богат и красив. Викам, тия сигурно са ме харесали, за това ми отнеха телефона, банковите сметки, цялото ми имущество, злато, часовници и така нататък. Викам, тия сигурно им искат цялото внимание за себе си, най-вероятно ме искат за мъж. Сега ще им предложа да ми станат жени, само че ще трябва да изгонят мъжете си. Той адвоката, където ни запозна с тях, ще го взема за ибрикчия. Който не знае какво означава ибрикчия, да проучи. Ще живееме в иглу, за да няма прозорци, защото му обвиниха тия двете полицейки мъдри. Ме обвиниха, че съм бил щупил някакво прозорче за 20 лева. Аз им обясних, че искам да го плата, да обещата. Няма такива работи, пичове. Щупиш ли прозорче, вече си в затвора. Ако се скараш с жена ти, също си в затвора, вервайте ми,
Пълен е ареста с такива. Между другото, преди 3 години си говорих с един човек, където дойде от Словакия, каза следното нещо, което най-вероятно ще дойде тук, и вие си правите изводите. Че ако се скараш в Словакия на жена си, че не е измила прозорците и тя се оплаши нещо и се развали настроението, отиваш в затвора за 3-4 години, ако се признаеш за виновен. Ако не се признаеш за виновен, отиваш за 7 години. Там върват, сега в момента се строят още 3 затвора в България. Те най-вероятно са покри новите закони за домашно насилие. Значи жената оплаши ли се, няма нужда от свидетели. Що ме казава, че е оплашена, мъжа отива в затвора край. Вие си правете сметките. Пичове, аз няма такова се срамувам. Разбирате ли? Аз не съм извършил никакво престъпление. Те ме изкараха най-голям престъпник, задържахме ме в арест. В ареста нямаше кислород, в килията нямаше кислород. Има 2 прозореца и двата не се отварят. Нямаше светлина, нямаше топла вода, нямаше 6 квадратни метра. Тия работи, които ви ги споменавам, са описани от Българския закон за изпълнение на наказанията, че трябва да се предоставят на всеки един задържан. От тук стигам до извода, че само ангел Божий, извънземния мъдър старец, няма право да нарушава никакви закони. Няма нито един свидетел, който да ме посочил, че съм направил някакво престъпление. Само по себе си изчупването на някакъв прозорец за 20 лева няма как да е престъпление, защото при всяко ПТП се чупат прозорци и никой не влиза в затвора, просто се плащат прозорците и всичко минава и заминава. Обаче, ако не си МПС и няма ПТС, отиваш в затвора, пичове. Да, и оставаш и без квартира, какво беше там? Защото са ти взели договор за наем и не може ли да ти го върнат. Ако ги питаш за какво им е договор за наем, за какво им е моят самурайски меч, за какво им е моят телефон и за какво им е моя въздушен пистолет, при положение, че те твърдят, че аз съм стрелял с огнестрелно оръжие от балкона, така са разказвали на моите хазяи и комшии. Дойдоха 10 човека да търсят огнестрелно оръжие, само че намериха въздушен пистолет, за който не се изисква абсолютно никакво разрешително. Всеки има право да си го закупи. И сега се притеснявам, между другото, че покрай разследването за този щупен прозорец може да разследват малчуганите в една детска градина до моя блок. И ако се установи, че някой малчуган с лопатката си или бил с топка щупил или пукнал прозорец, представете ли си, те ще ми вземат всичките пистолети от детската градина и децата ще бъдат нещастни. Може да ги закарат и в ареста. Така че да знаете, че положението е трагично. То се отнася до най-добрия влогър в света. Той е на линия. Сега ще видите как се закрива BTV, нова телевизия, как се закрива Българска академия на науките, как се закрива Второ районно, как се закрива СДВР, как се закрива НСБОП, киберсигурност, как се закриват прокуратури, съдилища и така нататък. И как потичат реки от пари към ангел Божий. Между другото да ви кажа, ето тия атрибути всичките се продават, които са върху мене. Ето тия. Гривната е 2100 лева, часовник е 550, пръстен е 2600 лева. Това, между другото, не се продава. Та, който да е най-голямата сума за тия